Уважаеми участници в играта Тото 1 10 от 10, поради отлагане на футболната среща между отборите ЦСКА 1948 и Арда Кърджали, включена в 94-я тираж, ще изтеглим служебен резултат. Машината са заредени 4 топки с знак 1, 3 топки с знак Х и 3 топки с знак 2. Успех на всички, топките се разбъркват. И изтегленият знак е 2. Честито на всички печеливши!